обаче е доста ефективен пред вратата на съперника. Два отбора в прекрасна форма, два отбора в челото. Втория приема третия в пореден двубой от кръга в FBet Лига. Прекрасна комбинация, която извежда на фланга Брайан Собреро. Възможно за гостите е остро центриране, което беше пресечено от Динис Алмейда. Крепс съборен от Нареси. Елиаш Франко стреля покрай вратата на Хендрик Бонман. Тук обаче имаше и мал шанс на Нареси след трикошета в Крепс топката да отиде в Брайан Собреро. Цялата кариера на Гривич до момента е в Черна гора. Витанов с много рисково действие. Първоначално Дуспа не е отсъдена. Играли с топката Петър Витанов. Не забравяйте, че той има и жълт картон от Педро Нареси към Борислав Цонев. Какви повторения съдята ще се изиска, защото той сега може да каже: искам една конкретна определена камера. Играе ли Петър Витанов с топката? Май не. Играе с краката на Йоел Андерсон. И пак да внесем важното уточнение, че Петър Витанов е из картон, който получи в 33-та минута. Това като штрих, не че тук Петър Витанов трябва да бъде изгонен, а че има още нещо допълнително, което съдиите трябва да вземат като решение. Има ли Дуспа? Разговор между Недялков и Стоян Арсов ще приключи в момента, в който съдията посочи Дуспата. Може би точно това казва Антон Недялков, че Витанов трябва да бъде изгонен. Това е според преценката на Лудогорец. Антон Недялков все още е до съдията. Има право като капитан да разговаря с него. Ако Недялков не беше капитан, вероятно той тук щеше да получи жълт картон. Зад топката е Квад Водуа. Поне на този етап. Швейцарският футболист, който вкара на европейското първенство в Германия преди около 2 години, роден в Лондон. Двукратният вече шампион на България, който все още не е изпълнил Дуспа през този сезон. За последно вкара на Ханс Кристиан Бернат през декември 2024 при успеха с 3-0. Квад Водуа се засилва, Лудогорец води. 1-0 за зелените в 45-та минута. Лудогорец е напред. Може ли обаче Тима на гости много бързо да изравни резултата? Остра топка на Борислав Цонев, която преминава покрай вратата на Хендрик Бонман. Флориан Крепс, ето защо беше толкова важно да остане на терена. Дали беше в засада? Сами разбирате, че там не изобисват полузащитниците. А първата част приключва с гола на Квад Водуа от бялата точка. Много интригуваща първа част, в която ЦСКА 1948 стоя много стабилно и солидно до момента, в който обаче Лудогорец получи правото да изпълни Дуспа помежду си. Разбира се, при добра поредица ЦСКА 1948 и ЦСКА ще подгонят останалите, но просто в плейофите, независимо кой си. Антон Недялков с левия крак, центриране в краката на Ивайло Чочев. Чочев стреля! Прекрасен гол! Поредният шедьовър в настоящия кръг от FBet Лига след Васил Панайотов, след Ивайло Михайлов, сега и Ивайло Чочев. Навръх цветница, красота. Попадения, сякаш създадени от футболната природа, за да радват окото. Много красив гол на Ивайло Чочев. Окей, може би не чак като на Ивайло Михайлов и на Васил Панайотов, но превъзходно действие на Чочев, естествено без радост от Ивайло Чочев. Гол номер 5 в матч номер 5 срещу бившия му тим. 2-0 за Лудогорец, огромна крачка към победа и минава от него ляво Квад Водуа. Пас обаче може би ще бъде надясно към Оливие Вердон. Вижте къде е Вердон. Изстрел на Филип Калуч, спасяване на Маринов. Наслото за Педро Нареси. Участието на Оливие Вердон в атаката беше забележимо. Йоел Андерсон пресича паса, много динамични последни няколко секунди. Хуан Микарион не може да спре Йоел Андерсон. Шведен в наказателното поле, пуска пас към Станич, 3-0. 3 гола и почти сигурен 3 точки за Лудогорец срещу ЦСКА.
намеса на Хенрик Бонман, Мамаду Диало. Разбира след пауза за мачовете на националните отбори, той няма и такава нужда от нея. Маркус. Изстрел на Маркус покрай вратата на Маринов. Хубаво изпълнение на Ерик Маркус. И въпреки, че вече превзе терени като национален стадион Васил Левски, Валута, Овча купа, Надежда и Колежа. ЦСКА 1948 не успя да превземе Разград. Още една изключително важна домакинска победа за Пер Матиас Хиогмо.